Здравейте! Имаше краткотрайни валежи с грамотевици днес, но през нощта над по-голямата част от страната ще бъде предимно ясно. Неделният ден ще започне с температури между 9 и 14 градуса. В София температурата сутринта ще бъде около 8 градуса. През деня ще бъде предимно слънчево. Около и след обяд над планинските и източните райони ще има повече облаци, но валежи в неделя няма да има. Максималните температури ще бъдат между 25 и 30 градуса, по-низки ще бъдат стойностите по Черноморието, около 20-24 градуса там. Ще духа слаб западен вятър в неделния ден. Предимно слънчево ще бъде в планините, след обед с времени увеличения на облъчността. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 17-18 градуса, на 2000 метра около 10. Вятърът в планината ще бъде умерен от север-северозапад. В началото на новата седмица силжен вятър ще се затопли още и дневните температури ще достигат 33-34 градуса в някои населени места. Във вторник облъчността ще се увеличи и при вечер на отделни места в крайните западни райони е възможно да превали. В среда има по-голяма вероятност за значителни валежи, ще има и грамотевични бури, възможни са и градушки тогава. Вечерта и в нощта срещу четвъртък ще започне да нахлува студен въздух и температурите ще се понижат чувствително, особено в западните райони, там ще остават под 20 градуса. В четвъртък и в петък ще бъде ветровито и застудяването ще продължи. Такава е прогнозата. Приятна съботна вечер от мен.